един неподозиран фактор, който ти пречи да отслабнеш. Да речем, че си поставяш цел, знаеш си калорийните нужди, вадиш определено число, което ще е калорийният дефицит прямо целите ти и сметките са точни. Готвиш си храната, ядеш си менюто и съвсем скоро спираш да сваляш. Защо? Защото се появява адаптацията. Тялото, когато изпитва недоимък на калории, се опитва да пести по всякакъв друг възможен начин. Съвсем несъзнателно започваш да се движиш по-малко, да ходиш по-малко, да полягваш повече, да дишаш по-бавно, да жестикулираш по-малко и така пестиш калория след калория и по този начин си намаляваш калорийния дефицит. И много бързо изпадаш в плато. Какво е решението? Първо, целенасочено да си увеличиш движението извън тренировките. Тоест, вървенето, качването на стълби, чистенето, ако щеш и всякакви други дейности, в които мърдаш. И второ, тренировки с съпротивление. Първо, по този начин се предотвратява загубата на мускулна маса и второ, при начинаещ човек дори може да се повиши мускулната маса, така че калорийните нужди да останат завишени и по този начин да не се изпада в плато и целите да бъдат постигнати по-скоро.